Намираме се на едно прекрасно място. Това е един от символите на българската история, на българщината. Тук виждаме една от частите на крепостта Цепина. Ние се намираме в цитаделата на крепостта. Всички са чували за крепостта Цепина, но все пак може би с няколко думички да припомним за чутовното значение на тази крепост. Тази наистина невероятна крепост, която никога не е била превземана, която винаги е удържала на всички щурмове, на всички нападения и винаги е бранила населението, което е тук. Крепостта Цепина е била тази крепост, която се оказва изключително важна и при идването на османците в Родопите. Знае се, че крепостта Цепина е последната крепост останала в Родопите. Когато османските нашественици, водени от техния султан Мурад I, от неговия заместник, който по-късно става Бейлер Бей на Румелия, Лала Шахин Паша, се настаняват трайно в територията тук под Родопите и през 1364 година пада Пловдив. Пловдив става столицата на империята временно, докато пада Константинопол. През 1364 година в Пловдив се настанява първият Бейлер Бей на Румелия, Лала Шахин Паша. Лала означава учител. Той е учителят на султана Мурад I във военното дело и на практика той е вторият човек в империята. Веднага след като Лала Шахин Паша води войските и разбиват Вълкашин и Оглеша през 1371 година, погледите са насочени към Родопите, към западните Родопи. Военният командир, който действа в този район, се нарича Гази Дауд Паша. Той най-напред превзема крепостта Куртлуджа. Името идва от името на защитника войводата Курт. И на практика тази крепост Куртлуджа, когато пада, те се така възползват се защитниците последно да поискат да бъде запазено населението и то да бъде оставено да живее в земите, в които е живяло, а именно в селищата. Това е стар османски закон. След това тези, които оцеляват от Куртлуджа, бягат в Цепина и крепостта, която остава да защитава интересите на българската държава тук, е Цепина. Това са първите години от управлението на цар Иван Шишман. Той започва през 1371 година. През 1372-3 година той се намира на север от Стара планина и на практика не може да помогне на защитниците на Цепина. Оказва се, че защитниците на Цепина 9 месеца бранят крепостта, но те виждат, че не могат да я опазат, тъй като тя е островче сред огромното Османско море. Решават да се възползват от стария османски закон и да предадат крепостта, тъй като, пак казвам, тя е останала сама, единствена и вече няма надежда да бъде помогнато от когото и да било. Излизат през тайните проходи, за да не водят преговорите с нападащия командир Гази Дауд Паша, минават през тайните проходи, отиват в Пловдив при Бейлер Бея, Лала Шахин Паша и изключват договор с него. Какво включва договора? Първо, искането на Лала Шахин Паша да бъдат разрушени всички крепости в района, за да не се пречи на османското господство и да са спокойни нашествениците, че няма да има повече по някакъв начин въстания и така нататък, които трябва да потушават. Второ, за всяка душа победените са длъжни да дадат по една жълтица, което са така наречените военни разходи. Тези военни разходи, които се плащат, това е всъщност
събирането, начина да се събират средства, за да се продължи военната кампания на Османската империя. На трето место, победените са длъжни да дават войници, помощници на Османската армия от 20 до 35 години. Това са така наречените помагачи и на базата на това след това възниква името помаци християни, т.е. помощници християни. Това се е правило така, защото в Османската армия е имало право и възможност да воюват единствено тези, които са приели исляма. Тези, които не са приели исляма, те нямат право да участват в армията, могат да бъдат само помощници и това нещо е поискал Лала Шахин Паша от цепинци. Следващото нещо, което е последното, петото нещо са поискали цепинци и то е да се запази духовната независимост на чепинските села. Да се запази духовната независимост означава, че те няма да бъдат зависими от никаква духовна власт и сами ще изразяват, ще показват и ще, така както се казва, ще водят своята духовност, своята религия, сами ще управляват своите храмове. Може да се каже, че такъв уникален договор, сключен през далечната 1373 година, е влезнал в сила и е действал през цялото време почти за всички точки. В крайна сметка се оказва, че цепинци, освен своето спасение като хора, са искали да запазят своята духовност. Може да си зададем въпроса, защо в онези времена, когато е трябвало да пазят живота си, живота на децата си, те са помислили и са положили толкова усилия да защитят своята духовност. Това нещо е било така, защото те са наблюдавали какво се случва в вече завладените от османците земи. През 1364 година, когато се настаняват в Пловдив, Бейлер Бея на Пловдив Лала Шахин Паша предостъпва митрополитските, епископските места в митрополиите в Стара Загора и Пловдив на гръцки митрополити, на гръцки епископи. Веднага следва замяната на всички свещеници в българските църкви с гръцки свещеници и започва да се проповядва на гръцки език. За да опазят вярата си, цепинци са поискали това нещо. И то е било предоставено. Може да се каже, че тази духовна автономия на цепинци продължава 500 години и, разбира се, оцелява до освобождението на България и на тази част от България. През 1861 година в Ракитово се построява храм, който храм е изграден от населението само и в крайна сметка тази църква, този храм не е бил осветен до 1873 година. През 1873 година той е осветен от епископа, от митрополита от Пловдив, от българската екзархия Панарет. И той му дава името Света неделя. Така, от 1373 година, сключването на договора с Лала Шахин Паша, до 1873 година, освещаването на Ракитовския храм Света неделя от епископа Панарет, от епископа Панарет става така, че това са 500 години на духовна автономия. Може да се каже, че това е уникален случай в българската история. Няма друго място, което да е било с духовна автономия от българската патриаршия, да получи автономия, след това да се присъедини към българската екзархия и след това да премине, когато идва съединението, да се присъедини отново към българската патриаршия. Никога църквите в Чепинско не са били подчинени на друга религиозна власт, освен
на българската религиозна власт и на българската духовност. В този смисъл, този пример на опазване на духовността трябва да бъде възприет, трябва да бъде популяризиран и трябва да се знае от хората, които, идвайки на това място, ще разберат, че живеещите тук чепински българи от 7-те села от Чепинско са опазили своята духовност. По времето, когато е провеждана освободителната руско-турска война, след което България получава своята свобода, тук на място пристига археологът от Русия, който се движи заедно с руската армия, Полихроний Сирко. Полихроний Сирко разбира, че на това място, където се виждат руини, има някакви постройки, идва и вижда, че това всъщност една част от тях имат икони и той разбира, че е попаднал на българска крепост, в която има църкви. При своите огледи той намира 2 барелефа мраморни и се оказва, че това са барелефите на апостолите Петър и Павел. След известни приключения, тези 2 барелефа се оказват в Ермитажа в Петербург, където се намират и сега. В България има техни копия и на практика всъщност може да се окаже, че цепинските българи са имали изключителна почит и уважение към апостолите Петър и Павел. Сега, когато отново си спомняме за тях, ни се иска по някакъв начин тяхното дело да бъде продължено и почита към тези равноапостоли да бъде на ниво, отговарящо на огромната почит, която е имало към тях през вековете. На това прекрасно място с толкова красива растителност като килим, зад мене се намира крепостта Цепина, стените горе на Цепина. Тук до мен е сградата, която се вижда, е сградата, в която се намира музея за Цепина. Тук на това прекрасно място, с помощта на Ракитово, доброволци от Чепинско са решили да изградат един православен параклис. Православният параклис е необходим на хората, за да могат да почитат героите, за да могат да си спомнят за тази духовна автономия, която е имало Чепинско и чепинските села през всичките тези векове, и на практика още един път да припомнят, че фактически 7-те чепински села са били един автономен район, който от Търновската патриаршия запазва своята автономност, преминава към българската екзархия и след това заедно с българската екзархия се присъединява отново към българската патриаршия. Уникално място на българската духовност, на която всеки един, който е дошъл и иска да погледне Цепина, иска да научи нещо за историята на нашата страна, на Родопите, на Чепинско, на практика може да мине, да запали една свещичка и да покаже своята признателност и своето присъединяване, своето единство с българския род и с българския дух. Сега е момента да спомена, че организаторите са граждани, които искат да реализират този свой проект, този свой замисъл. Нека да ги подкрепим, кой с каквото може, за да може в бъдещите поколения да намерят тук една частичка българска духовност, съхранена за тях.